Добър вечер, България! Започва рубриката Десертът. Това е мястото, където можете да научите всичко любопитно, ново и интересно за популярните лица в страната, а извън пределите й. Или иначе казано, ще сме десертът на вашата вечеря. Черешката на новините. В какво ви забърка Лео, освен неустоими ястия, наскоро се забърка и едно ново музикално изкушение. Певицата Йоана предизвика чаровния Лео да излезе от кухнята и да изпее 100 неща. Още новини от страната. Четвърти ден продължава издирването на Лео, който изчезна при мистериозни обстоятелства. Последно е бил забелязан в компанията на Йоана Дарк. Все още няма информация каква е причината за отвличането му. А ето и главната заподозряна. Лео е добре, а това е новото им съвместно парче. Аз като една нахална блондинка поканих Лео. Лео Горкия беше жертва през цялото време на моите така нежност и на моята любов. Много лесно се работи с нея. Много бързо действаме. Лео е страхотен, искам да ви кажа. Аз като чух за първи път неговите думи, просто се размазах от кеф. 100 неща е заглавието на първия общ проект между Йоана и Лео, където те като автори на текста споделят мнението си за любовта. Всеки трябва да обича, да бъде влюбен, да бъде обичан, да дарява на всички навсякъде любов. Просто това е... Просто трябва да строи от тебе във всеки един момент. Не трябва да се криеш и да се пазиш от това. Не знам всъщност Лео. Кой между друго, любов не означава само да има любов с една жена или с мъже. Любов може да е, това много е хубаво, защото ти може да дадеш любов на един живот, но може да дадеш любов на едно светя, примерно. А ето и как се описаха с 3 думи. Красива, слънчев, търпелива, много готин, с прекрасен характер. палава. Като мъж мечта. А сега ще надникнем в личния живот на Лейди Би. За първи път пред камерата на TV7 Ива Василева засне мъжа до певицата. Ще има ли сватба и очаква ли се една от най-провокативните изпълнителки да се отпусне в домашен семейен уют? Не го пазя, по-скоро той не е от този тип хора, които искат да се показват. Избранникът на Лейди Би след дълго увещаване се осмели да застане пред камерата ни и да даде сериозна заявка за развитието на връзката й. Взимам я за булка. Казвам се Валери, на 24 години съм. Занимавам се с много неща. Главно с нея. Главно с мене? Да, общо взето наистина това не е. Тя трудно занимание ли? Да. От най-сложните. Преди малко разбрахме, че е минус 7 градуса. Предполагам, ще става и по-студено, така че да се прегръщаме повече, да се обличаме повече, за да ни е по-топло. Цялото интервю на Лейди Би с новия мъж в живота и очаквайте утре сутрин след 9 в Сладки приказки при Жана. Ако искате да ни похвалите, да критикувате или сте изловили популярно лице в провокативна ситуация, можете да не пишете на адрес desertat@tv7.bg. Приятна вечер с програмата на TV7.